Ето ни най-накрая в играта Ice Cream Pet Friends. Така че това е петичката на поредица на игрите Ice Cream, които нямам никаква идея как толкова бързо ги пуснаха тези игри, като някакъв топ охрап. Кога беше, когато играхме първата Ice Cream, а сега вече има 5. Така че, ако това видео ви хареса, искате още видеа на Ice Cream, където играем на по-големи трудности, оставете много много харесване на това видео, абонирайте се, станете Haribo и понеже е Хелоуин скоро, в Sunday Habit има хелоуински мърч. Линко за него долу под видеото в описанието и в коментарите има линкове, но нека започваме с това видео, защото има доста нови неща. Изцяло нова игра има. Добре, нека започнем с интрото. Януари 1983. Dear a bunch of brats, fuck-chubby brats. Добре. Нали, това е продължение от миналата игра. Ако не сте гледали миналото видео, което направихме на четворката, където я минахме, ако не се лъжа, може да го гледате, защото тук в някакви тунели сега се пуснахме, отиваме по-навътре в неговата... Ето, какво е? Лаборатория? А ето ни. Добре. Къде сме? Никаква идея си няма, брат. Някъде надълбоко в неговата фабрика. Find a way to communicate with J&B, reunited with your friends, най-вероятно пише. И това е петичката. Ето най-накрая в нея. Имаме нещо едно, което пише тук долу. Няма го цъкам, защото му е някакъв предмет. Опциите. Alarm level. Какво е alarm level? Имаме тук за пъзелите, find vent, break vent, unlock the door, trick rod, аха, ето всички неща, които би трябвало да може да правим. Get the mini rod nose, какво някакъв нос трябва да взимем? Turn the generator, някакви тук червено, синьо, зелено, специална награда, с това е тяхното лого на хората, които са направили играта. Предмети, discharge battery, copper, майко мила, толкова много неща имаме да гледаме. Microwave gun, оръжие, което е като микроволнова, ти кое да е сам чек. Electro gun, mystery gun, маля, маля. Добре, и какво е това? А другото не мога да цъкам, което е. Тук мога да отваряме wardrobe, гардероб, може се крием. Добре, значи това е начин, по който се крием. А тук е някакви бутончета, но нищо не мога да правим. Единствено мога да се опитам да... А, то е отключено. Дай, ни паднахме тук. Те че, вау, това... От някаква черна дупка падаме. Трябва да се огледаме, защото има такива малки робочета, най-вероятно някъде. Или тук няма. The door is closed with mechanical lock. Find a way to open it so you can enter the pipe and escape. Нещо. Значи, това е вратата, която трябва да отворим. И ето тук те има в control room. Обаче, the mechanical lock is connected to the button on the wall. Че е за този? А, да, значи, ей, той е бутон на стената, който е синя, по някакъв начин трябва да го натиснем. Защото ето той е свързан на синия бутон, синята ръжда там към тая вратичка. The valve is blocked, maybe it will unlock if I put the 3 in place. Значи тук трябва да сложим някакви неща. Нещо липсва, ами не знам, човек. Ще видим. Значи първо трябва да ги сложим, след това трябва да активираме. И нещо ще направи, което ще пусне в тази стая. А, най-вероятно през ето тая тръба. Ще отиде към бутона. Не знам, започваме лека по лека, ги мислим тия пъзели, защото знаете, че в тези игри има доста пъзели, които трябва да ги решим. Да видим как въобще ще можем да ги минем. Оле, майко, е тук един. Те с какво правиха всъщност? Добре, той ме видя. Не знам какво означава това в момента. Добре, нека отидем... Това че е? Има тук някаква пара. Be careful, it's hot, you can't get through while the steam is still coming out. Добре. Нека отидем ето тук. Също отидем в тая врата, защото предполагам, че едно нещо има, което вие ми бяхте написали в коментарите и не искам се още да го активирам. Доста места, където можем да ходим, някакви нови неща има, които не мога да ги цъкаме обаче, което е странно. Какво е това? Discharged battery. Значи батерия, която вече не използваем. Изхабили сме. Не сме изхабили ние най-вероятно, но как да е. Най-вероятно трябва да я заредим. Я да им discharged battery. А след това е charged battery, да, трябва да я заредим по някакъв начин. То там прави нещо, ремонтира. Добре, това е доста объркано на къде мое ходим и къде какво мое правим. И тук не виждам никакви други неща. Но нека се качим горе. Hydroelectric power plant. А това долното как се нарича? Engine room, тук са всякакви двигатели. Всичко, което се случва в фабриката, майко. Оле, ето го рот.
Ото ме видя. А те, бягай. Тая музичка ми харесва. Ще тук мога... Добре, кай, не ме интереса. А нека да се гледам това, защото мисля, че ако тук вляза, се сменяме с друг герой, защото това ми го бяхте написали в коментарите. Нека видим. Choose your desired waste service. Call J, keyboard. Error. Не знам какво трябва да правя, някаква по-рола трябва да напишем. Дали може да се обадим на Джей? Джей, are you okay? Perfect, now leave it to me. А, ето го наистина. Control room. Значи другия герой е някак сте казал над нас, защото ние трябва с другия герой да минем през тая тръба и да дойдем тук най-вероятно. Какво е това? Електроган? Маля, какви неща има? Don't open. Добре, няма го отварям. Ето го другия герой, може да се върнем пак при него, ако искаме, но нека да разгледаме тук какво се... Това е от миналото ниво, е. Това е където чупихме пода, обаче те са го оправили, тук са го барикадирали, където беше миналата начална стая. Отвери, това ще го метна, защото явно той издава тия гадни звуци. Vent. Той е vent, ако не си лъжа, да, връщане. You need something for leverage. Моля, quality control. Добре, явно трябва нещо друго, за да отидем на това местенце. Отчувам робота. Ето го, оле мак. Не насам. Чакай. Не насам. Не ма хващай. Оле мак. О, някакви картини са барям. Какво за случва? Добре, тук му си крием. Това е хубаво. Аре, дай ми да се обръщам. Какво за случва? Това на къде отиваме? А, има друго робоче, което чисти. Дъмп. Какво? Това тук е букука ли бе? Ехе. What? Какво? То се е качул и ремонтира нещо. Рено интерес, някаква къщичка, я най-вероятно не мога да ходим там. Съжаление. Не чай, може ли да можем, защото там има някак се да слизаме надолу. Тук моля да прави нещо? Travel through the pipe, да пътувам през тая тръба. Къде отиваме? Какво се случва с тая игра? Мале, толкова много неща. Чак не му правам колко много са еволюирали, да го кажем по такъв начин игрите. Добре, ай тук има робот. Да, видях го, че отваря някакви вратички. Ай тук не можеш ходим. Е, как е? Тая врата обаче, тя е заключена. Или блокирана по някакъв начин. Това не мога го бутна? Моля. Ма има дупка зад него. Добре, какво е това? Fix the door. А, да поправим вратата. Еми, със сигурност не е тая врата. Добре, нека отивам тук. Какво е това? Marshmallow. 1 от 10. А, добре, явно те трябва да ги съберем за нещо. Не знам какво точно. Нека затворим тук, защото това роботче идва отново. Cover, добре. Gap. Here you can put a spherical object inside, so you will travel through the pipe. Някакъв кръгъл, те казвам, предмет. Не кръгъл, да е такова, нали, да си пасне тук. За да пътува през тръбата. Не, това че. Искам да погледам какви предмети има. Значи, fuse, не. Metal, не. Е, най-вероятно фюз, някакво друго да е. Но това е бушон. Как? Добре, как да не ме интересува. Я ви видя, не, тук няма нищо. Те са единствено за криене явно. Че какво? А! Здрасти, добре, чао! О, боже, понякога обожавам какви интеракции има с роботи. The door can't be opened, the handle's missing. Да, значи тук бравата липсва. Ами, значи това е единственото нещо, което му оправя на това местенце. Сега нека видим. Това може да се крия. Нека ги отваря си хочу. Да, може да се крия, нека го затворя. Така, тук сме били. Да, тук. А, тук тяме към ротата е казано. И тук имаме към quality control. The door's locked with an electronic system. Еее, значи. Много интересно. Оп. Marshmallow. 2 от 10. О, да. Не знам за какво ги събираме, но явно ще ни трябва за нещо. Да, тук е гаража. Рот, още ли е тук? Да, бе, наистина. Да им какво ще правим тебе. Сега, разбира се, падаме тук. Мен това може да се кача по него. О, аре. Дай. Добре. Не мога, Marshmallow има обаче. Здрасти. Той ще се качи. Ай, майко. Но не видях някакъв предмет, който да мога да взема тук. Тъй, че мисля, че ще се върнем и ще се, нали, върнем при другия герой по-точно. При него имаме тази батерия,
която трябва да заредим. Intruder! О, не, какво се случва? Каявя, род тук ли? Не го виждам, обаче той като ме види и далече доста не вижда. Вече да, от роботчета мога да ги правя каквото си искам тях, ама род като не види. Оп! Маршмел, колко станаха? 4 от 10, добре. То може би да е някаква тайна, нещо да не даде, де да знам. Ехе, къде отиваме, човек? Бре, нека да се придържаме към една зона за сега. Защото не мога да свикна да ги запомням всичките. Трябва да мира предмети. Press this button to get hints. Добре, какво е това? Activate the waste management system. Значи това трябва да активирам. Добре. Това го активирах на тече, където е буклука при другия герой. Се е променило нещо. Mystery Walker. It's locked with a key. Значи тук има нещо. О! Нещо цветно. Не знам какво е, обаче е нещо доста цветно. Значи не трябва този мистериозен ключ. Какво е това? Батери... А, ето е да заредя. Батери чарджинг, обча аз трябва да остана тук. Ааа, я гледайте. Ха. Супер, сега заредихме батерията и какво правим с тебе? Дисчардж... Добре, нека имам пъзелите. Unlock the door. Може би да е тук, защото по средата има нещо... Къде другаде? Чарджинг батери, да трансформ... Не... Блупринц, какво е това? Аре, даде ми удивително. Добре, къде? Let's see, I think I could build something with a few materials. Добре, за оръжието, значи иска батерия? И не знам какво друго че искам. Нямам си никаква идея. There still some materials missing. Да, значи трябват ни още два предмета, за да го направим това. За съжаление не мога разбера какви са тези предмети, но... тук бях отворил това... А не, чай! Това е на друго място. Мали има толкова много неща. Само едната врачка му отворя, другите са барикадирани явно, не знам, с C200 по някакъв начин. It's locked with an electronic bolt. Пак тук е някакъв по-електрически начин. Бре, с ток затворен. Много интересно. А, ето тук бяхме, да. Тук не му и ходим. Бре, нека имам това. Не. Не. Microwave oven. Моля? И какво е това? Piece of wood. А, мисля, че това беше на... На смея блупринт за оръжието. Сега ще имам. Защото ако трябва да сложа на микрово... О, леко. Речай, теб не мога ли? Intruder! Intruder! Добре, блупринт... Не! Чай, за какво ми е микроволна? За какво ми е това? Просто се да ме видите във вашата фабрика или какво да е там с някаква микроволна да се разхождам. О, и Рот е тук. О, не, не, не. Добре, това го оставям за сега. О, майко, го изтървах. О, майко. Нека вземем това дърво. И да видим. Значи, той е горе, за съжаление. Ама ние трябва да отидем там, за да видим дали това е за тук. Така че, господин... Ау. Добре. Ау. Ой, тут, те с мога ги отварям, не знаех. Значи сега нека се върнем. Не би трябва да я спрям вече. Оп, ай стига я, човек, майко. За какво е това? Ай стига я, свети ще ми покажа за какво са използват тя предмети, пък сега извън спря. Дали това дърво е за тук? Да. Значи не остава... И това... То това прилича на... Не, не, на фур... не знам на какво прилича човек. Къде оставих? Аз нека... А, ето я там метнах. Оп, някой идва тук, не ме интересува. Така, нека им гардероба. О, какво е това? Red Wolf. Ууу, червено. Чай, той имаше три такива. О, сега трябва да се върнем доста назад. Значи ето тук има червено. Yes! The lost block maybe it will unlock. Да, три писа. Значи не трябва синьо и зелено. Ха, много интересно. Значи едното го намерихме. Друго, което искам да проверя е... Ето тези шкафчета. Ще има доста и какво е това? А, не мога да отварям друго, така ли? Може ли се крафтях? Не мога, значи трябва да имам предмети в тия неща. Поне един? Не. А, вау. Какво разочарование. Тая... Ууу. Добре. В туалетните... Има ли някой робот тук? Не знам. Вен... О, това мога махна. Перфектно. Това мога... Чатпад да го махне. О, тук има нещо.
Но от другата страна трябва да го бутна най-вероятно. Нека видим. Никой. Това е добре. Никой. Никой и последното. Никой. What? На някакви предмети нещо, в мивките. Бере, няма нищо е чек. Големи скрънзи. Я да погледнем това, където мога го бутна тук. Ей, това трябва... Той е хладилник. Майко. А, че тук има... О, има синьо. I can't reach it from here. Не мога да го стигнем? Ай, стигай, човек. Протегни само ако е. Добре, как мога го стигна? С какво мога да го... Оп! Какво е това? Бутон. It mustn't press it until the electromagnet... Electromagnet is ready. Какво? Metal bar. О! Чай, да. Друго иска да кажа, но намерих metal bar, което буквално е сега четохме нещо за него. И ще се опитам, ето тук, където свети, където е по-свето от другите, да го сложа това. Сега го натисна. Не. Че му... Оп! О, то си бе точно до мене, бе! Откъде се показа? Ай! То с някакъв магиосник за Хелуин. Но сега ще ми е интересно за какво се използва тази микроволна. Я видим, ако паузирам това... Да, мисля, че е с цяло паузира играта. Никаква да си. Добре, това го сложихме там. Не знам какво точно... Стига, не ме гони. Добре, microwave oven. Ти ще си, не знам за къде ще си ти. Може да се правя пуканки. Надявам се. Чатпад ми се едат пуканки в момента. Няма да лъжа, добре. Затова тук иска някакви неща, бе, човек. Чай, моля се взема обратно. О, не. Не, човек, стига. А, не, това си го направих аз. Нека се върнем при... Джей, ако не се лъжа, беше. Да. Защото при него промених нещо, искам да видя дали е станало нещо, наистина. Искам да какво стана... Не помня, защото... Какво правеше като ме хване, в кавички. Не, т.е. даже не успя да ме хване. Сега. Траш... Не! What? Мога да хвърлям нещо? Добре, не разбирам какво трябва да мятам. Имам 30 изстрела. Со това не мога да оцеля. А, мога! Горните не мога обаче. Ха, много интересно. Чакай, трябва го закарам. А той ги чисти! Ама да, ама вече... Това го направи... Това също... И тези... Какво е? До къде трябва да стигне този? Не разбирам, човек. Сега в момента единствено правим работа. Нека не моля го целя. Yes, ей. А тъй парабо, ей. Но аз... Единствено това мога да целя, нали? Да, той си ги чисти. А, той не мога да ходи повече. Аха, тъпичко ли, бе? Добре, ап, стига. Така. Нагоре, ап, и тя мога. Охо. Това мога го оцеля. Не успях. Добре, но това с какво ми служи, нали? Не разбирам, защото той до там стигна. Тя не мога да ги съборя. Той повече не мога да чисти. Имам 6 стрела, ще го оставя. О, чай, в някаква друга стая отиваме. Моля, оцелял на долния. И, оцелял го! Ма нищо не остана. Има някакъв по-такъв VIP робот. По-добре направен от другите. Така. То ще е някакъв доста яки чак сигурно. Нека проверя, тук имаш нещо. Не. Я да видим тебе. Ха. Ти какво носи е меч? What? Не разбирам. Къде съм в момента? Дори не видях как се казва това. Че тук има нещо. Broken oil pump. He is leaking oil. It could be useful for something. Добре, по някакъв начин мога да взема да го събера това. Предполагам. Маршмело! 5 от 10, о мага! Тук в буклука стои, но аз пак ще го изям. Тук моля да... Не? Я там тебе. Ама на него опада нос. Добре, какво се случва в момента? Мо се кри... Ааа! А, значи това означава. Добре. Тук мога... Не мога да взема нищо. Тоест нищо. Аля, майко! Искам да се кача. Добре, трябва да го избягам. Не знам какво трябва да правя тук, но съм бъркан.
Со робота няма никакви преди... Ато минава през него. Ти добре ли си? Оп. Че, какво? А. Добре, аз го ударих с букука и той препадна. О, и звука на играта отново бъгвата е, че в момента най-вероятно вече съм го спрял. Защото не знам, това е някакъв уникален бъг на емулатора, който използвам. След време просто звука се бъгва и стакат някакъв роботски. Рот? А, него го няма, бе. Тук не мога. Добре, нека разгледаме, докато него го няма да има някакви предмети. Но аз отдалече не видях никакви предмети, които да ми трябват. Или които да ги има изписан, че може да ги вземе. Щеш да е интересно, ако можем от единия герой да пращаме предмети на другия по някаква трава. В ето я микроволновата, която съжаление аз я бъгнах и в момента не мога да я взема. Боже мой, това ме дразни малко. Добре, нека погледнем какво друго има. Тъй, Oilfield Tub, това го видяхме, обаче не знам къде трябва да намира това. Crowbar не знам, Transformer никаква идея. Mini Rot Nose. Ето е Microwave Gun. Ей, това трябва да направим, обаче по някакъв начин тая микровълнова трябва да я щупим, бих казал. Аз пък не мога да я взема в момента, тъй че някакво гледам. Microwave Oven, ето я. Не знам. Ice Cream Tub, Door Handle, Green Valve, Fuse, Copperware, Blue Valve. Значи Blue го намерихме и оставя зеленото. Едно нещо, което не разбирам и съм доста объркан заради това. Как трябва да той хладилник да го преместя, като другата страна не мога го бутам. И тук не мога да вляза. И ме запреса на Tilda Electromagnet is ready. И как да разбера, че е ready? То е електромагнит. Защото е това мога също да го... There's something missing. А, нещо трябва да сложа. Добре, copper wire най-вероятно. Защото друго не виждам какво може да сложим тук. Да, copper wire. Допадаме това да има две зони, нали, два различни героя. Единствено нещо, което ми е доста объркващо е ето тук, на този етаж. Това място си още не мога да запомня. Има доста коридорчета и малки местенца, които са ми объркани. Не знам. Ето го Copper Wire-а. Добре, как те спрат тебе, човек? Shut off the steam flow. Каква синя ръчка. Чакай, звука в играта си е оправил? Как? Нищо не съм бутал, човек. Не разбирам. Добре, каде, поне нещо много научих днес, че звука може да се оправи от само себе си. Нещо, което обаче не разбираме, къде, откъде мога да го спра това. Добре, чай се. Нека се върнем, нека отим при другия герой. Една теория, ай майко. Touch the screen. А, това е лесно. Добре. Една теория, която имаме, че някъде тук... А, маршмело, добре. Някъде тук е тази ръчка, която ми трябва за другия герой. А, я чекай. Яяла. Не бе, отсели го това. Тъй сега се качи там. Отиди там. Стата, опа. Там горе. Аре, там горе. Добре. Защото мисля, че по някакъв начин трябва да го закарам до другия край. Сега давай там нагоре. Най-вероятно нещо такова стреля. Тъй, стой се там. Така. Да, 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 да. Предполагам, че е нещо такова. Сега лай тука. Ще дойдеш ли? Добре, нека да му че там е на прозора, защото по някакъв начин трябва да са свързани сигурно тия неща. С това нека видим тия долните. Опа. Така. Така. Предполагам, този също трябва. Що ако се качи до там? Не. Нека видим и тъй. Никаква идея си нямам наистина до къде трябва да го докарам този. Нима някаква мини игра, която в момента не разбирам. Ева качим там, нещо стане ли? Не. А, да! А това ще го засмучи. Ой, миличкото. О, боже. О. Добре, какво падна? Такъв нос на роботчето. Добре. Значи това е било мини играта. Въпросът ми е с този нос какво правя. Mini Rot Nose.
А, Memories, какво? Април 1853. И това е доста отдавна. Това преди малко от гледа го нямаше. Various noises, добре. А това сигурно е Рот. Father. Ай го баща му. Father. Look, I've already eaten most of my food. Very good, son. This is how you'll become a big and strong man. Yes. Yes, a big strong man like you, father. With a good job and many friends, I will be a famous ice cream man too, and a genius as great as my father. The recipe for happiness is within everyone's reach. Isn't that so, father? Yes, son. It is like that. But that doesn't mean you don't have to work hard anyway. When am I going to be able to eat one of those ice cream? Have I worked enough already? No, Rod. You can never eat those special ice creams. You better get dressed quickly to go to school. Interesting. I'll see you tomorrow. A little longer, maybe. Че, това не е ли къщата, която е отсреща? Май е тя. Значи да. Много интересно. Значи баща му е бил... Чекай, кой това е човек? Broken Bowl? Искам да се навера на сото тук, защото... да не ги загубя тези неща. Така, Broken Bowl. Добре, да, много интересно. Какво ме е тази щупена топка? Някаква топка, някакъв нос, аз такива неща не съм виждал. За съжаление, от доста време обикалям и нищо ново не намирам. Наистина врати, прозорци, какво да гледам някакви предмети, не виждам нищо ново. Ще трябва да поиграя малко извънка, за да разбера какво точно трябва да се направи. И след това вече ще направим още един епизод. Или също така може да напишете в коментарите под видеото какво точно трябва да се случи, защото доста неща свърших. Но и остават още много неща, които трябва да направим, за да видим какъв ще е краят на тази част от играта. Така че хора, ако искате следващия епизод още по-скоро, оставете на голямо харесване на това видео, абонирайте, станете Haribo и в Sunday Habit, понеже скоро е Хелоуин, пуснахме хелоуински мърч. Линкове за него ще има долу под видеото в описанието и в коментарите, така че ако искате да вземете, сега е времето, защото е лимитиран. Благодаря, че гледахте, до следващото видео и дождане. Но сега идва време за златните харибота, членовете на този профил, които ще бъдат списани тук до мен, така че благодаря всеки, който е член, който подкрепя профил, скажа още повече видеа. Ами, интересна игричка. Наистина допада ми как е направена, както казах, с това единия герой, другия изцяло различни зони. Единственото, което бих се радвал да има, нали, така казано, като добавено, макар че вече е късно, де. На единия герой да мога да пращаме предмети от другия, тъй казано. Да си разменяме предмети, защото, не знам, примерно тук може да намеря някакъв предмет, който може да се използва само в мястото на другия герой, но това го няма. Което сигурно ще да е доста по-сложно и разбирам, що не са го направили. Но като цяло, нали, това не е оплакване, просто какво искам да видя. Много ми харесва играта как е направена. Единствено тук не успях разбира с тази микроволнова какво трябва направя да я щупя по някакъв начин, да не знам човек. Доста неща има, които не успях да разбера на момента, което леко съм разочарован от себе си, но каквото такова. Ще направим още епизоди, ще видим истинския край на играта. Така че хора, благодаря, че гледахте, до следващото видео и дождане!